Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където отново продължаваме развитието с нашият магазин. А преди да отворим, ако желаете още епизоди на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Тук тази стока малко трябва да бъде преместена. Че как съм я разхвърлял, просто... Оп, тук виждам, че е празно, затова нареждам. Той тук имаме такива дънки. Навсякъде дънки. Така, от всичко имаме, от тези тук обаче имаме само по 7. Трябва да ги наблюдавам. Ще взема още 2 закачалки. Ще купим дрехи от тези, от които имаме най-малко. Ето така. И се занулихме почти. Дайте да ги приберем преди някой да ги откраднал. Отваряме. И ето така ще направим опаданка. Едно до друго. Добре, топ. Тези ги събирам още от улицата. Ау. Добре, то явно от тях имаме доста малко. Ще ги наредим. Идеално. Тези поличките. Мисля, че стана супер. А преди да отворя магазинът и клиентите да нахуят, искам да кажа, че Puma отвориха своят първи аутлет магазин в София Аутлет Център. И до 21 юли има супер промоции на абсолютно всички продукти от 40 до 60%. Като там може да откриете страхотни находки, някои от които единични и на супер цени. Ако не сте видяли поста ми в Instagram, аз малко си понапазарих. Така че може да се възползвате и вие. А сега да отваряме и да разпродадем абсолютно всичко, което имаме. Гледам, че имаме на склад 2 такива. О, мадам, това ли си хареса? Добре, добре. Внимай само да не крадеш. Чония ден в кафе симулатора така малко се опитаха да ме джобят. Опаля, това го поставям тук. Той имам още такива, добре. Таки наредим. От дънките гледам си харесват. Добре. Тази ще купува. Супер. Штрак. Дай парите. А така. Оу, и тя ще купува. Тя тази даже не ги е мерила. Ох, колко е спокойно, че не трябва да връщам ресто. Но най-вероятно и това ще го направят. Моля. Какво се е случило тук? Така. Готови сме. Ехе. Каква възвръщаемост само? Тия дрехи са скандални. Тамските потничета. Абе, има. Не, като да няма. Това ще е нещо, което ще зареждам най-често май. Мъжките дънки? То тук хубаво има на рафта, ама... Nope. Чакайте, че тази чака на касата. И той е пазарува повече от жените. Не, връщам си думите назад. Тази направи много тежък оборот. Мъжки дънки, ето така. Пуваме. Айде, хвърляй, шефе. А така. Направо от тук ги вземам. И ги нареждам. Добре. Не се чуди, купувай. Че всички ги взимат като топъл хляб. Няма да зареждам повече. Последни бройки са. Полянка. Вдигнахме ниво. Красота. Сега. Можем да разширим магазинът. Можем да вземем и нови брандове. Така. Това ще го направим, но... Трябва преди това да купим... Още 3 такива. Купуваме това. И новите стоки са ето тези. Оле, майко. Ухарчих се тежко. Много тежко се ухарчих. Така.
Давайте бързо да поставяме, че... Ужас. И да зареждаме новата стока. Другото, което са ме улеснили в играта е... Ау, тези са почти еднакви. Че не трябва да въвеждам цени. Щеше да е лудница по принцип, ако беше така. Трябва да си разпределя магазинът малко. Че е някаква капитална лудница. Добре. Изкарахме кеш. Това го поставяме тук. Съм дамски. Трябва да го разпределя на дамски и мъжки. Че... Иначе много объркващо става. Така. Нека свърши само този ден. Той реално приключи, да е, само клиентите трябва да се тръгнат. Какво стана? Тази си заплю касата отдалеч. Опаля, това е. Денят приключи. Сега. Това, което ще направя, е да преместя касата. И всичко дамско заминава от тази страна. Тъй като манекенът с мадамата седи от тази страна. Тъй. Само, че ще бъде ето така. А какво е? Панталон, добре. Панталоните ще са от тази страна. Ще взема едната съблекалня. И тук ще е малко грозно до прозореца, но какво да се прави? Ще има повече дамски съблекални. Това го премествам в центъра. Това идва тук. Да видим от кое трябва да поръчаме. Те са 12, 9, 5. Да, от това. Това. Нямаме склад. Чак на 6-то ниво. Добре. Ей, сега ще го вдигнем. А, всъщност има такова за цени, бе. Ма то автоматично се настройва. Да, не трябва аз да го пипам. Тези набързо да ги заредим само. И така ще ги оставям, защото нямам склад. А от това... Това е мъжко, бе. Тъй. Приключваме този ден. Всички са доволни. И днес... Днес ще печатим главно пари, а утре си отваряме склад. Така, отворихме магазина. Време е нашите мили клиенти да си похарчат паричките, за да може утре да отворим склада и да го напълним по възможност. Не знам дали ще ми стигнат парите, но ще опитаме. Ето така. Ау! Абе, те мъжете пазаруват повече от дамското, what? Няма никакви мъже в мъжкото. Ето го първият, ма. Това ма е жена на стероиди, не знам. Мали, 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 какви сметки правят. Прекрасни сте. Направо сте уникални. Няма да бързам да поръчвам. Имаме предостатъчно стока. Опа. Аз няма да купувам. Имам си дрехи. Хайде, искам да вдигна ниво. Направили сме 10 000 оборот до сега. Между другото, получих achievement, което е много добре. Само това да се чува. 2 часа е, така че... Надеждата да... Вдигнем нивото днес е много голяма. Поръчвам тези неща. И зареждаме новите, възможно най-бързо. О, това са новите худита. Явно се харесват. Супер. Тази рокличка отдавна си се купува. Добре. Чакайте този да не си тръгне. По 8 XP дава на клиент. А това беше стотният клиент. Честито, братле! Ти печелиш! Двойно по-скъпи стоки следващият път. Така. Полянка.
празните закачалки ще ги пазя за новите продукти, когато вдигна ниво. Още 3 часа магазинът може да работи. Колко клиента имам? Този ползва с облекалнията. Тъй като гледам не спазват мъжка или женска. Така че все тая. Опаля. Пък и те си ползват дрехите като унисекс. И като гледам това да го наредим само. Оп. Съжалявам за забавянето. Там виждам, че трябва да наредя малко стока. Добре. Дънките са на привършване. Няма проблем. Ей, сега за съвсем малко сигурно няма да мога да вдигна ниво. И ще откача. Остават няколко секунди до края на деня. А имам само 2 клиента в магазина. Тъжно. Аре, моля ви се. Давам ми по едно кебабче. За всеки нов, който дойде. А, така. Ето ги гладниците идват. Добре. Още 2 клиента. Магазинът затвори. Тръгнаха си. Пу! Нищо, тези тук поне ще изхарчат още някой лев. Така. И утре преспокойно ще мога да си взема първият склад. Който... Между другото си мисля, че може да е тук. Не знам. Или някъде тук. Чакайте, че ще си изгубя клиента аз докато обикарам. Готови сме. Завършваме този ден. Пак всичко е било тип-топ. Сме изкарали $2200. Така. Сега да заредим набързо. Оу, от някой имаме доста малко, между другото. Ей, какво става? Добавих нещо без дискам в повече. Така. Оу, той има и карго прайс. Добре. На 8 ниво ще имаме само женски продукти. Имаме и спешъл дизайни обаче. Най-вероятно ще бъдат мъжките. О, това е много яко. Днес ще го видим. Нямам търпение. Какви ще бъдат дизайнерските дрехи, които ще добавим в този бутиков магазин. Така. Отваряме. А, тия мъжки дънки какво правят тука? Ако не е тайна. И мъжка буза. Нещо съм объркал. Нареждането ми се струва. Значи тези специалните ще ги редя ей така на такива шкафове, пък останалите ще си бъдат на закачалки. Жалко, че ще взема склада по време на работен ден. Малко така ще се случи, но нищо. Мисля, че следващият клиент ще ми вдигне левела. Айде. Шоколадче. Ходещо шоколадче. Мале как ми се прияде сега. И така, с тази една блузка, вдигаш ли ми нивото? О, да, разбира се. Добре. Купуваме го. Store Manager. Пум. Сега. Плащаме сметките. Най-вероятно клиент не нямаме. Мога да си наема човек. Много далеч обаче. Мали! Какъв е то голям склад, бе? Той е съвсем моделен магазин. Катеям! Какво стана? Той е нещо огромно. Добре. Дайте сега да поръчваме. Общо взето... А, той мина през мен. Ще гледам, ако мога да взема от абсолютно всичко, само че надали ще ми стигнат парите. Там. Оля. Ето така. Останах 4 кинта. Нямам пари и ресто да връщам. Сега не, защо? Не мога да ги взема по този начин. В кашона не мога ли да ги наредя? Я да видим. О, да, мога. Добре. Тия кашони са за това. А дали някой няма да дойде да купи недро? Много. Това по принцип е вариант. Мале, мале, мале. Как въртя? Да, в тия кашони можем да събираме по много, по много.
Само че ще трябва да си ги подредя и да си нема човек, който да ги върти. Чиниче, гледайте ся. Ето така трябва да ги поставям по земята. Да събират прах. Да, кашоните са много на оферта. Само че... И така ще дадем $60 за кашони. И магазинът затвори и ще мога на спокойствие да си ги прибера сега. Ще малко поизкупиха магазина и трябва да го заредя. Гледайте какво става тук. Да, някой не успява да открие даден продукт, съжалявам. Просто... Когато върша всичко, тъй става. Ся. Нека си го подредим като хората. Мъжките дрехи ще бъдат тук. Тук ще са с дълъг какав. Тук ще са с къс. Но да, горе-долу така ще бъде разпределението. Трябва да си купя още рафтове, за да е по-красиво, но тук са с дълги ръкави. В случая... Това не е с дълъг, ама цялото нещо е дълго, затова тук съм го оставил. Къс ръкав, къси панталони и горе дълги. А сега ще трябва да инвестирам и в ето... Оу. Добре, два такива ще стигнат. И ето този продукт го няма изобщо. Поне за разлика от другата игра. Тук мога да правя доставки и след работното време. Дългите панталони най-отгоре. Тениските тук. Абе, ще стане доста подредено, бих казал. Как мислите? И като му свикна, ще ги правя доста бързо. Аз обаче не знам как мога да ги извадя от тия кашони сега. Аха! Ох! Ба, изкарах си акъла. Ей, не мога да слагам два кашона един върху друг обаче. Трябва да измисля нещо по въпроса... Най-вероятно... Ще ги слагам ето така през ред, за да се събират. В случая това всичкото може да бъде наблъскано тука. Абе, за какво бе? То по 4 се събира. Я пукай. Това просто ще сменя дрешката. Нещо от женско с дълъг кракав. Ето така. Топа такова има. Да, просто в момента нямаме толкова много продукти. И имаме много празни кашони. Ще ги оставя на улицата, дано някой не ги открадне. Ей така ще ги... Оу! Чакайте, това ми трябва. А, красота. И сега започвам с зареждането. Оу, когато имам работник, определено ще ми е много по-лесно. Ай, това дали така работи в другия магазин? Просто аз да не го знам. Трябва да го пробвам. Сега мога да събера абсолютно всичко от земята. И да го прибера в кашоните. О, да. Това е изключително добро. Единственото е, че трябва аз да го върша. И то още много, много напред. Аба аз забравям, че те оставят дрехи в съблекалните, между другото. Трябва да почна да проверявам. Да, я гледайте. Мизерници. Добре, еми, той май са всичките дрехи. Да видим случайно дали... Оу, от това нямаме. Съм го забравил малко. Нищо. Докарвам. Даже още един път ще го докарам. Да има. Право помитам в един кашон. Аз се чурех защо няма женски дълги панталони, но ето че е имало. Така и завършваме този ден.
Тая два продукта не са били намерени, моя грешка, но всичко друго е тип-топ. Добре. Плащаме. И чакаме да отворим първият специален дизайн. А той има много такива, чак до 90-то ниво, мале-мале. Много ми е чудно, защо на 7-то ниво ни се отключва втора каса, а тя е по-различна всъщност. Иначе аз бих могъл да купя още една такава. Добре, ще я видим. Аз отворих ли магазина? Не. И чакам да дойдат клиенти. Нека купим една колона, ма нямам пари. Защото мога да пусна някакво радио. Най-вероятно ще привлича повече клиенти. Тия кашони... скоро ще изчезнат отвън. Сега като вземем новите продукти, новите дизайнерски дрехи и направо ги убиваме. Ама ще трябва да пофармя малко извън кадър, за да вдигам нива. За да отключим нови работници и други нови неща. Като цяло магазинът е доста просторен. За разлика от този хранителния магазин, е песен просто. Там много малко пространство имаме наистина. Ей, никой нищо не е оставил по пробните, бе. Добре, а мога да поръчам колоната вече. Добре. Опаля, айде сега да ви пусна малко музика. Да се надъхате. Ще я сложа... ето тук. Оле майко. То това ще заприлича на някоя кръчма. И пускаме музика. Трак 2. Айде! Който разбира, тука се спира. Само ще я намалим. Аз не обичам много да ми дрънка на главата. Да има просто настроение за клиентите. Дамските панталони са позасвършвали. Средим. Я да огледаме хубаво и... от тази поличка няма много. Ето така. Добре. Ще се справя. И мисля, че съм готов след това да си отворя един магазин за дрехи. Мале, тази помислих, че е гола. Вай. Много се извинявам. Това дето минават през касата, обаче много ме дразни. А така, ще купиш друг цвят дрехи. Няма нито една забравена. Или отказана, супер. Айде, че ми е много чудно какви са тези новите. Има съвсем малко време и пак няма да успея да вдигна ниво. Или пък всъщност тези 4 клиента могат да ме спасят. Ай, кой хвърля тука, бе? Ей! Какво правите? Защо? Гадове мръсни. Тези късите мога да сложа малко. 3 клиента. Май, точно ще ми стигнат. Моля ти се. Хайде, искам да вдигна ниво. Пазари повече. Въпреки, че това няма значение за експито. Между другото, трябва тук, както съм ги наредил, да ги наредя така и в магазина. За един клиент не успях да вдигна ниво, нямам думи. Нека заредим преди да започнем новия ден. Бих казал, че изпразних склада, за да заредя магазина, но няма да харча пари, за да мога да купя от дизайнерските дрехи. Защото не се знае колко ще струва този лиценз, може да бъде скъп. Така че директно отваряме и чакаме само един човек, за да вдигнем ниво. През това време нека си платим сметките, които не са никак високи. И ето го човекът, който ще ми вдигне нивото. Айде, мацка! Жива и здрава да си! Купувай! Не се замисляй! Айде, всеки пазарува и никой не идва към касто. Тя идва! Добре, вдигнахме нивото. Най-после. Изведнъж всички се насочиха към касите. Добре. Специални брандове. $500 за анлокване. What? Специален дизайн.
Мога да си направя мой дизайн? What? Добре, това е много яко. Знаете ли какво, хора? Мога ли да... Мога да вкарам! Така. Слушайте сега много внимателно. Линк към Discord групата ми може да откриете долу в описанието. Ще направя специална стая, в която всеки един от вас ще може да направи дизайн и да го изпрати там. Най-якият дизайн ще бъде вкаран в моят магазин и в следващото видео. Така че, ако искате да видите вашия дизайн, влизайте в Дискорда и го качвайте там. Така. А сега... Мале, изкупиха всичко. А тая жена, това защо го хвърли на земята, не мога да разбера. Какво се случи? Аз очаквах да зареждам нещо, то... Какво се оказа? Не е това, което си мислех. Добре, нищо. Нека купим. Опаля, само че сега... Директно ги взимам и ги нанасям, защото са свършили. Кадеям... това е мъжко, бе. Опаля. Оставям тук. Най-вероятно някой продукт пак няма да бъде намерен, ама... Какво да се прави? Останах изненадан. Очаквах да зареждам, но... Предпочитам заедно да го заредим. И да стане много яко. Жълти потничета... имаме ли? Жълти не. Само че от лилавите имаме. Така, от тях зареждаме. Бяло... Няма? Добре. Мъжки блузи с дълъг ръкав и мъжки дънки. Тук поне мога да разделям на мъжко и женско. Мъжки дънки и мъжки с дълъг ръкав. Ето така. За разлика от магазина с храната. Дето много кофти е направено. Оставям тук на земята, че нямам време да се занимавам. И всеки момент приключваме този ден. Опалянка. И след това ще си оправя абсолютно всичко. На спокойствие. Сметките. Всичко е платено. Добре. Идеалка. Денят приключи. Чакаме само този клиент да си тръгне. Тук имаме само... Ето така. Една буска. И... Супер! Пари имаме колкото искате. Тук се изкарват по-лесно. Между другото. И готово. $3000. И остана само да направим този специален дизайн. И да го вкараме в магазина, като струва $100 този дизайн. Но след това ще си остане за постоянно. А, също така, ще направя и гласуване дали да бъде мъжко или женско. Тъй като, както виждате, имаме и двата варианта. Но всичко това ще определите вие в Discord групата. А ние до тук ще приключваме с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!